И здравейте хора! Сега ще ви покажа тайни в Тока-Бока, които процент от хората не ги знаят. Да, понякога ще правя и видеа. Може и да показвам само тайни неща в Тока-Бока. Хора, влизам в Тока-Бока. Хора, не изключвам, понеже когато правя видеа, самото нещо за малко като изключвам, то се маха, затова там така ще стоим. Не знам дали ще се махне. Ще видим. Добре. Ето тук, където е това, влизате ето точно тук. То днес ще показвам къде е метлата, нали? Аз не казах май. Ето тук ще бъдат ето точно така тези неща. Махате ги, ще видите една метла тук. Ето точно тук, при тази шапка и облекло, ето това. Ще видите, сега ще видите как изглежда. Включих, защото ми страх да ми се махне нещото. И да. Ето тук самата моята почта. И ако искате да направя лог, как играя Тока-Бока, пишете в коментарите. Ще има части. Ето как изглежда. То няма сега да показвам къщата. И ето как изглежда. Ето как се изключва. Тя може просто да пада. Но щом я включиш, тя става. Ето натискате върху нея и е готова. Така че, ако ви е харесало видеото и ви е полезно, дайте един лайк нагоре, един палец нагоре, абонирайте се за канала ми, цъкнете камбанката, за може да ви излизат известия, когато ще качвам и чао!